Здравейте, казвам се Милен Стефанов, работя в студио Модерна вече 5 години. В момента съм на позиция ръководител екип, супервайзер. Вече 1 месец и половина от 1 януари 2017 година. Заемам позиция call center менеджер. Работя в студио Модерна България като служител в отдел телемаркетинг от 2 години. Когато започнах работа, аз нямах опит на подобна позиция. По-настоящем заемам позицията специалист за развитие на работната сила. Моите задължения основно са свързани с подбора на кадри за нашия кол-център. Работя в студио Модерна България като специалист по обучението и развитието. На тази позиция съм от година и вече половина. А иначе съм започнала в началото още, както всички тук, разбира се, като телемаркетинг агент. В момента заемам позицията на телемаркетинг супервайзор. Отговарям за 12 агента, като тези агенти са най-добрите в отдел телемаркетинг. Компанията предлага възможност със своите служители за кариерно израстване. По-голямата част от ръководния екип са хора, които са започнали в най-ниското ниво служители в фирмата, именно агент продажба на телефона, и са се развили до менеджери, трейнери, супервайзори. Преди, разбира се, да дойда да работя тук, нямах познания в сферата на търговията, но студио Модерна ми даде абсолютно всичко и смея да твърда, че в момента съм на много високо ниво. Ние се конкурираме с държави от ранга на Русия, на Украйна, на Чехия, така че това са едни огромни пазари. Гордо мога да заявя, че за 2016 година телемаркетинг частта отдела на нашия кол-център е на 5-та позиция от тези 20 държави. Златен агент. Едно отличие, което се прави в края на годината за най-висока ефективност, за най-високи резултати. За 2015 година имахме 3 златни агента. За 2016 успяхме да добавим още един. В момента разполагаме с 4 златни агента, като искам да добавя, че златен агент не е само за България, а това е на регионално равнище 20 държави. За последните 2 години за пореден път пак станах златен агент за 4-ти път. Съответно, включително и за изминалата 2016 година. Проведоха се няколко изключително сериозни пътувания на международно ниво. Заплащането на всеки зависи от неговото желание. Ако имаш желание за работа, ако си амбициран и всеки ден искаш да даваш повече и повече, съответно ще взимаш и повече. Работното време, може би това е едно от най-доброто работно време в цяла България. От 10 до 4 и най-важното нещо е, че графика е плаващ. Уча журналистика и доста добре успявам да съчетавам двете неща. Успявам да ходя на лекции и на работа. Абсолютно всеки ден идвам с страшно голямо желание. Да, намерих доста нови приятели, смея да твърда, че и доста близки хора. Тук сме един екип, цяло семейство, ако мога така да го нарека. Така че всички са много позитивни. За мен е много изключително важно човек да идва с усмивка на работа и да харесва това, което прави. А тук наистина имам тази възможност. Студио Модерна според мен е най-подходящото място за млади хора. И като време, и като гъвкавост, и също така се предлага постоянно развитие. Нямаме изискване нашите кандидати да имат предишен опит в директните продажби. Най-важното е клиентите да са доволни и следващия път, когато се обадят, да кажат, благодарим ви, бяхте прекрасни. Кол-центъра е сърцето на студио Модерна, не само гласа. Целта ни е щастливи клиенти, щастливи служители. За мен студио Модерна, както и за доста повече мои колеги, е мечтаната работа.